Добър вечер! Това е прогнозата за времето на TV7. През тази нощ ще е облачно и дори на места слабо и за кратко ще превали. В събота от северо-исток са слаб до умерен, а по поречието на Дунав и временно силен вятър ще прониква по-студен въздух. Още преди обед ще се усети в източна България с понижение на температурите и превалявания от дъжд. След обед и при вечер валежи ще има и в останалата част от страната, като на места в планинските райони не са изключени и гръмотевици. Температурите около обед ще са от 10 до 12 градуса на северо-исток, до 18-20 градуса на юго-запад. Над планините преди обед ще има разкъсана, а след обяд значителна облачност. По склоновете ще е мъгливо, вятърът ще е слаб, по откритите била и върхове силен от юго-запад. В следобедните часове ще започнат превалявания на места, придружени от гръмотевици. Ще вали дъжд само по най-високите части над 2000-2200 метра. Валежите ще са от сняг. В неделя, преди обед, времето у нас ще е облачно с превалявания от дъжд по високите части на планините от сняг. След обед валежите в повечето райони ще спират. В понеделник над югозападна България краткотрайно ще превали, а над останалата част от страната облаците ще се разкъсват и ще намаляват. Във вторник ще се затопли, ще е слънчево с купести облаци над планините, където ще превали краткотраен дъжд. Сряда отново ще е слънчево и топло, но към края на деня от северо-запад с усилване на вятъра и валежи в страната ще проникне малко по-хладен въздух. Такава е прогнозата за времето. Вие останете с TV7. Започват кратките новини с Петя Стефанова. Аз ви желая хубава вечер.